не свършва. Интересен случай са развити едни там на строежи, имаше един от арматуристите, който той е така турчин, мюсюлманин и се случи нещо много странно. Ние го гледахме после на камерите. Паркира си микробуса и по едно време, както е паркирал, дава назад и удари колата на една от жените, на моята, как се води, на моята снаха майка и значи тя ми е... така, значи. И отидоха, тя разбира се е духовен човек, не го увикала, не му се изпокарала, нали? И отворила се възможност даже да му свидетелства за Господа. Преди един ден чувам шумотевица и излизам, реват хора, тичат напред-назад. Същия този човек е получил инфаркт, починал е на място на строежа и всъщност моята сватя му е била последната протегната ръка от Господа. Така че дано да се е хванал. Нашата основна работа е да се спасяват човешки души и за да може това да се случва,